25 градуса е температурата в Шумен в момента. Влажността на въздуха е 70%, атмосферното налягане е 1009 хектопаскала. Около средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня ще има променлива облачност, възможни са краткотрайни превалявания от дъжд. На места ще превали и прегърми. Вятърът ще е слаб от запад-северозапад. Днес ще остане по-хладно с температури до 27 градуса.